крачка назад, ще ви помоля. Направете място една до друга. Сигурно трябва. Така че всички са ви да ви излизат вашия номер. Благодаря, че се вървате надясно малко. А те точно събуди се. Ама зависи кой помни. Благодаря. Още нещо, че се вървате. Мамичката ви, как няма такова тата от Варна, бе, пати? Глупави седи. 3 крачки напред. Цялата група. С една линия. Благодаря. Завъртете се страни надясно. Бъдете се лице към следите. 3 крачки напред. Благодаря. Георги, ще те помоля пак да направим разместването. Номер 4, 8 и 9 една крачка назад. Едно